Драги зрители, времето е прекрасно за игра. Виждате зеления къстрева. Всъщност, извинявайте, ние попадаме точно където трябва на фестивала на мисловните спортове, който се провежда в хотел Радисън и казино Капитол. Сега ще влезем вътре. Заповядайте. Ето го фестивала на мисловните спортове. Не знам дали го видяхте. Ако не, сега ще го видите. Казино Капитол е домакин на това голямо събитие, фестивал на мисловните спортове, който включва, разбира се, покер, шах, табла и не какво да е. Внимателно тук сега ще ни каже пип-пип-пип. Така, чухте и този звук, защото ние внасяме камера в казиното. Сега завиваме тук в дясно, виждаме се малко от телевизионната маса. И тук, разбира се, така наречения рекламен сет. Сега влизаме към телевизионната маса. Това са наградите, това са наградите! Страхотни награди, страхотни купи, куфърчета, покер куфърчета. Спонсорите дават какво ли не. Между другото, цялото табло трябва да го покажем. Ето тук, погледнете това табло. Това са наградите, над 50 броя награди от спонсорите на фестивала на мисловните спортове. Сега ще влезем тук, за да видим. Ето, това е телевизионната маса с една от най-хубавите дилърки в казиното. Това е Теодора. В момента се излъчва на живо, лайв стриминг на 3 сайта. А там пък, ето тук искам да ви покажа, това е господин Астрала. Ето го Симеон, сега ще му дадем микрофона. Фестивала до тук протича според мен много добре. 150 участника са в главното събитие. В момента са останали около 50. Първо място ще е 33 000 лева, наградният фонд е над 100 000 лева. За момента нещата вървят много добре. Страничните събития също са започнали да се запълват. Това е по-интересното във фестивал, че има изключително много добавени награди, много бонуси за играчите, които са отгоре на целия награден фонд, което според мен е чудесно за такъв фестивал. Според мен това е най-добрият фестивал в София, който се провежда. Да кажа още нещо за зрителите. Господин Астрала, така известният турнирен директор на фестивала на мисловните спортове, е облечен от един от нашите спонсори изцяло, вижда се. Утре ще го видим в друг костюм, непрекъснато сменя костюмите, но той никога не сменя жените. Имайте предвид това. Сега покажи хубавата дилърка Теодора, по която въздишат около 90% от играчите по време на фестивала. Тя пък сменя прическите. Това също е много важно да се знае. Девети отпадна, за съжаление, моят приятел Гълъб. Аз бях за него на финалната маса. Той започна като шорт-стак. Какво се направи? Асой десна, Асой вале, мисля, че беше ръката. Стандартно, той си беше шорт-стак, нормално влезе Оуен. Честито ето наградата. 3000 лева. Кажи. 3000 лева. Честито и от мен. Мерси. И до нови срещи, както се казва. Мерси. До следващия път по-добро класиране и така. Отиваме веднага към 8-о място. Много бързо се развиха събитията. Астрал, какво е коментар? Това вече е леко неприятно, защото Пламен беше чип лидер на финалната маса. За съжаление, bad beat, а са на седмици. Така се случи, това е играта. 8 място. Благодаря. Честито и от мен. И кога ще видим пак? На коя финална маса? На морето най-вероятно. А там за финална маса не знам, ще видим. Флопа е 10-8-6. 5-6 за Сърсан, ботъм пер, петит скикър, търн двойка баро, рива расо, куповете издържат, Мистер Сърсан отпада и Флешков прибира немалък ход. Линия Хелрам, 7 място, получава 4000 лева от казиното, всички останали подаръци, които бяха
финалната маса. Чудесно представяне, честито. Thank you very much. Everything was wonderful. До тук отпадналите, ако има хора, които сега се включват. На 9-та позиция Гълъб Бориков, 3000 лева. След него, наистина за съжаление, според мен Пламен Пашов, който започна като чип лидер в финалната маса. Той отпадна на 8-о място, взе 3500. Загуби Аса срещу седмици. На 7-ма позиция Ехиел Рам от Тел Авив. Той загуби. Той отпадна на 7-о място. Той беше много време шорт стак. Цяла игра много пасивно в финалната маса. 7-о място е 4000 лева. В момента остават 6 човека. Владимир Кирев, първа позиция. Има около 300 хиляди, може малко над 300. С него е Георги Плешков. Той има малко над 400. Сега в момента има лим под утъга на Якоб. Шорт стака Димитър Алексиев от малкия блайнд Оуин. Якоб направи някаква физиономия, как да кажа си Оуин и плати. Митко има Сой Даун срещу Поп 9 сютът на Якоб. Сега ще видим Попа. Той идва 9-6-5, съкаут за момента с 9-ката. Търн двойка. Асой Даун за Митко на Ривара. 5. 6-то място за Димитър Алексиев. 6-то място за Димитър Алексиев. Аз, както няколко пъти отбелязах в лайфа, той на всички турнири големи, които е имал в Казино Капитол, е на финална маса. Така че аз нямах никакви съмнения, че стигне до тук. Доста късмет през всичките дни, но от друга страна и късмета си е част от играта. Честито за 6-то място, моят приятел Митко Алексиев. Мерси, тръча го ретина. 1500 лева. Един въпрос от нас. Какво ще правиш тия пари? Нямам представа. Ще празнувам нещо, най-много си купа нещо. Не са чак толкова много. Нормално. Не каза нищо за жени, добре. Да, не, по жени няма да фърляме толкова много пари. Желам ти успех. Имаш ли някакви забележки към организацията на фестивала? Бих казал, че е много добра организацията на фестивала, перфектна. Винаги като е начало Астрал, просто няма как да не е перфектна и с вашата подкрепа и всичко. Въобще беше перфектно всичко в смисъл. И като организация искаме по-често такива турнири, защото са много приятни. Ще. Благодаря ти и успех от тук насетне и от нас. В момента стаковете. Владо Кирев има около 250. Сега ще питаме Плешков колко има. Колко чипа имаш? 400 хиляди някъде, 380. Плешков съобщи за всички, които слушат, че има към 380 хиляди в игра. Сукрето шорт стак, да, той сега е all-in. Това са, може би, към 170-80 хиляди. Яко беше линкнал от утъга с Асо и Дама. Точно така, да, той е на голяма баница Асо и Дама. Сокра има Асо и 10 кари. Сега ще видим дали ще му вържи и на Виктор. Флопът е Дама 7-4, крашинг флоп за Виктор. Търн 7 и имаме 5-то място за Виктор Попов. На 5-та позиция Виктор Попов, Сокрето. Добър мой приятел, много силен според мен на лайв турнири. Беше приключил ден 1 като чип лидер. Играят супер силно през цялото време, просто мал шанс накрая на финална маса, загуби доста ръце, много добре се фолдна с топер, аз там предположих, че имаше Сой 10, той имал Сой Дана и още и пак фолдна. Според мен е много силно, просто мал шанс към карти. Това има го в покера, случват се и такива неща. Наградата от 6000 лева, честито. Мерси. Само един въпрос, кажи ми защо Сокрето? Ами така си го измислих на времето, не знам, така ми е дошло явно и така е останало. Въпреки, че хората ме знаят с това, но не знам. Да не идва от Сократ? Не идва от Сократ. Няма да кажеш откъде идва. Не, по-скоро. Добре, благодаря ти, успех да ти пожелая. Имаш ли някакви претенции към организацията, към Астрала, към фестивала? Беше перфектна, всичко е на много високо ниво. И аз трябва да се представи блестящо. И вие също.
Забелязваш ли, Нанси, какви обици има, че са под формата на черешки? Да, видях ги, но реално нямам толкова време да я гледам обиците, защото трябва да я гледам да не прави глупости. Тя не прави глупости, от време на време бърка, да може да сметне някой друг ход. Това е Скоро нормално. ги смята, не може да ги убеди. Всичко е в рамките на нормално. Да, защото тук максимум се разиграват в кеш игрите, не повече от 7-8 до 10 хиляди лева. А тук Все едно е малко го казваш. Да, защото тук в момента имаме 2-3 милиона. Тя да обяви 324 хиляди. Якоб тук що лимпна от бутона, Плешков влезе all-in от големия блайнд. Беше бързо платен, Плешков има асо и 7. Якоб е с поп и дама. Какво път идва? Вале 10 и 4, open-ended за Якоб. Търн 9, стрейтът удари, Плешков е drawing dead. Ривър 6, четвърто място за Георги Плешков, 8000 лева. Ти си турнирен играч с опит. Астрала беше при цялото време за теб, подкрепеше те. Коментирахме доста част от играта ти, но мал шанс. Мал шанс и по-скоро лоша игра от мен. Но все пак четвърто място в фестивала е добре. Да, със сигурност е добре. Астрала дойде. Астрала, едно изречение за великият Плешков. Мисля, че Плешков е завършен турнирен играч. Ако спре кеша, реално ще бъде много напред от покер. Това вече страшно много ми хареса. Колко кеш му даваш, за да спре? Нека да не кажеш. Реално няма сума, която да го накара да спре кеша. Надявам се да сложат някаква забрана и да не може да се играе кеш. Плешков тогава ще е много напред с парите. Колко получава сега? 8000 лева за четвърто място. Благодаря. Имаме Оуи Никол между Груди и Владимир Кирев. Груди е Оуен с чип двойки, защото Асой 5 сютед. Какво път идва? Дама 7-10 с 2 с пъти, Асой 5 с пъти. Търн 7. Ривър 10, което каунтърфитва пеера на Груди. Груди отпада на трето място. 11 000 лева, честито. Какво ще кажеш за цялостното представяне в турнира? Ами, турнира беше доста добре организиран, както те още казах. Благодарение на турнирния директор. Реално, както обичаме да казваме след нас играчите, игричките се опита да ме нареди много по-рано и трябваше да отпадна към 6-7 място.